Е, така става понякога. Уникални кадри! Данчо направо. Качествено се умята. Ти гама, такова салто направи. Някакви дупка той, айде! Ни салта, направих ли кой салта? Не, много хубаво. Той просто в цирка не съм го виждал. Смятай, че още шиво. Аз винаги знам, ако си казва се изръсвам. Абе, ти знаеш, ама внимавай, защото... Ай, ни салта, такъв хърсам си. Айде! Кой мам вика? Данчо създаде уникални кадри. Пак ли падна? Повече от падане направо.